Тук съм. Добре съм. По-истинска и по-усмихната от всякога. Днес се замислям за живота, смисъла, за изървения път и за този, който предстои. Зад маската на грима, медалите и прожекторите се крие едно момиче. С мечти, с характер. Едно момиче, което научи, че е тук, за да остане и да продължи напред. С усмивка, самочувствие и гордост. С благодарност, с доверие и с вяра в красотата. За едно ново, по-добро начало.